Именно за да благодарим, сме се подготвили на няколко институции, с които работихме много успешно, които бяха в наша изключителна подкрепа. Институции, които бяха с нас в бедствия, аварии, в пожари, в ситуации мирни, в мирно време, за които се искаше изключителен професионализъм. И най-напред бих искала да благодаря на 61-а Стрямска механизирана бригада. Знам, че бригаден генерал Шивиков е на ангажимент. Искам да поканя неговите представители да получат нашия благодарствен адрес, благодарствената ни грамота към всички вас, които наистина се отзовавате не само по време, когато сме в трудна ситуация, но и тогава, когато трябва да се веселим. В нашите празници, в нашите делници, когато се наслаждаваме и на професионализма на бригадата и на вашите формирования. Изключително ви благодаря. Адрес за конструктивно сътрудничество в местната власт, за проявен професионализъм на военнослужащите от военните формирования на територията на община Казанлък, за подкрепа при осъществяване на инициативи от общинско и национално значение. Връчваме наградата за генерал Шевиков и за всички негови военнослужащи, които му помагат да бъдат една отлична бригада, наш приятел. Има едно звено, което ни е много любимо, за което наистина се радвам, че бъдещето ще бъде по-добро от настоящето, и то е нашата пожарна. Искам да поканя господин Шишков. За ползотворно сътрудничество с местната власт, за професионализъм при овладяване на възникнали пожари и бедствия, за издигане авторитета на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Казанлък. Наистина ви удостояваме с признателност и с този благодарствен адрес лично, инспектор Шишков, а вие да предадете на вашия екип с пожелания за здраве и да ни поканите в новата пожарна в най-скоро време. Разбира се, няма начин да не кажа, че сме изключително признателни за това, че районното полицейско управление и в частност общинска полиция са онези наши най-близки партньори, които ни помагат. Не винаги достигат, разбира се, като формирование, но в най-тежките ситуации те ни помагат, както можем да разчитаме на тях, за да пазят старите лузя, където има най-големи набези, така разчитаме на тях да пазят Коледната ЛХ, така разчитаме на тях да пазят парка в изток и в запад, все функции, които наистина са много отговорни и за които им благодарим за ползотворното ни сътрудничество. Бъдете живи и здрави! И един специален благодарствен адрес искам да връча. Уважаеми приятели, разбрахте, че едно от най-големите ни удовлетворения за тази година е, че на национален мащаб и международен признава община Казанлък. Време е ние да я признаваме, община Казанлък. За това заслуга има асоциацията, по-скоро сдружението на хотелиерите и ресторантьорите в Казанлък с неговия председател, госпожа Василева. Искам да я поканя. Заповядайте, госпожо Василева. Ползотворно сътрудничество и подкрепа в усилията на местната власт за утвърждаване на долината на розите и тракийските царе като световна туристическа дестинация.
удостояваме вас лично, госпожо Василева, и сдружението с този благодарствен адрес, като наистина ви пожелаваме здраве и все такива огромни усилия, за да покажем Казанлък.